Между 65 и 80 лева за кубически метър се предлагат дървата за огрев в Велико Търново, като цената зависи от това дали клиентът ги предпочита нарязани и нацепени. В града общо взето няма удобства много за рязани и цепени измежду боковите и така нататък. Предпочитат нарязани, нацепени да си ги приберат набързи и да е по-удобно. Много от хората се подсигуряват за зимния сезон още през пролета и лятото. Всяка година обаче има и такива, които се сещат в последния момент, а търсенето се усилва и в големите студове. На пазара се предлагат бук, дъб, габър и акация. Според мен габър е най-добър за отопление. Ами, това е дърво, което гори, винаги дава хубава калория, сурово, сухо, винаги гори. Когато и да го вземеш, няма да сбъркаш. Според печките, според начина на палене, дали са в тях цял ден да запалят, дали искат вечерта да се форсира набърже да се стопли, всичко е според обстоятелствата на хората. Търговците съветват да се внимава дали дървата за огрев са изсъхнали добре. Освен че сухите дърва излизат по-евтино, те отделят и по-малко прахови частици.